Нека цяла България знае, че днес е първа крачка към нещо голямо, което може да се случи. А това е общонационален социален протест. Днеска сме 2-3 хиляди, утре ще сме 20 или 30 хиляди. Нека им покажем, че ние няма да се съгласиме с това нехание от страна на държавата към този натиск към бизнеса. Днес сме тук, защото знаем хиляди работници, че нашите работни места са застрашени. Знаеме, че стабилността и увеличението на нашите доходи е под въпрос. Ние това няма да го позволиме. Няма да позволиме поредна криза да бъде поредната криза да бъде поета от работещите българи. Нека отново развеем знамената и да покажем, че няма да стане тази работа! Уважаеми българи и европейци, ние спазваме законите и искам да призова всички да спазваме обществения ред и нека аплодираме нашите приятели от органите на МВР, които са тук днес да пазят нашата безопасност и нека ги увериме, че ние ще следваме техните инструкции. С това обявявам днешния протест за открит. Здравейте и от мен! Поздравявам всички работодатели и всички работници и служители, които са на днешния протест. Не ви поздравявам с добър ден, защото не е добър този ден, в който ние не сме на работните си места, зад машините, в предприятията, а сме на площада пред триъгълника на властта, за да кажем не на енергийното робство и на непосилната цена на електрическата енергия за не битовите потребители. Този протест е организиран от национално представителните организации на работодателите и на синдикатите. Ние в повечето случаи сме на противни мнения, но тази кауза, високата цена на електроенергията, сигурността на работните места ни обединява и днес сме заедно тук, за да протестираме пред властта и да настояваме за спешни мерки за намаляване цената на електрическата енергия. Благодаря ви за присъствието и тук е мястото да дам думата на председателят на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал в България, господин Васил Велев. Здравейте всички! Миналата година цената на мегаватт час беше 90 лева. Прогнозната беше 120. За септември беше 240, за октомври до момента е 360, за днес е 480. И не се вижда спирачка. Утре правителството ще приеме мерки. Мерките, които се обсъждат до момента, които са известни, са палиативни, недостатъчни и не своевременни. Затова ние сме тук на този символичен протест, мирен, неполитически, за последно да обърнем внимание, да дадем знак, да предупредим, че ще стане страшно, ако не се вземат незабавно адекватни мерки. Това, за което настояваме, е да се възстановят 3/4 от надвзетите суми. Това не е подаяние. Това са парите, които вие сте изработили, а енергийната мафия е дошла и ги е прибрала. Енергийната ламя. Хората работят цял месец, най-накрая идва енергийната ламя и прибира резултата от тяхния труд. Тези пари обаче, тази ламя не ги изнася от България. Все още. Те се складират в Българския енергиен холдинг, в Фонда за сигурност на електроенергийната система и в бюджета. Все места, откъдето лесно и бързо могат да се вземат и възстановят на хората, които са ги изработили.
Ние знаем как. Ние знаем как това може да стане и очакваме след няколко минути да убедим в това и правителството. Очакваме такава среща за резултатите, от която ще ви информираме. Уважаеми колеги, както стана ясно, тук сме в името на България и работодатели, и работещи. Давам думата на Димитър Манов, президент на КТ Подкрепа. Българи, всички ние имаме проблем. Проблем имат не само работещите в предприятията. Проблем имат училищата, болниците, детските заведения. Особено тежък заради дългогодишната отвратителна политика е проблема в водоснабдяването и канализацията. Всички ние изнемогваме от това, което се случва и трябва да бъде намерен адекватен отговор. Проблема е голям и на път да стане още по-голям. Тогава, когато всичкото това, което виждаме днеска, се стовари върху главите и на индивидуалните потребители, тъй като предстои либерализация и на битовото потребление. Всичкото това значи, че трябва да бъдат намерени големи решения, не само български, трябва да бъдат намерени и европейски решения. Ние апелираме към властта, тази лудост трябва да бъде прекратена. България трябва да може да произвежда електроенергия, която да е достатъчна. Седмица, ние бяхме тук 6000 човека и протестирахме против затварянето на българската енергетика. Пак казвам, тази лудост трябва да спре, защото този площадък от днеска е пълен на една четвърт, утре няма да има къде тук да се хвърли игла. Кому е нужно това? Трябва да се разберем с управляващите, те трябва да направят това, което е по силите им, за да може този народ, част от който сме всички ние, да диша спокойно, да работи спокойно и вечер спокойно да се прибира от работа. Ние ще продължим да бъдем тук и ще настояваме за решението си. Успех! Компенсации! Давам думата на Мария Минчева, заместник-председател на Българска стопанска камера. Това не е обичайното място за предприемачите. Това не е обичайното поведение на работодателите. И нашето място не е на площада. Нашите инструменти за диалог с държавата никога не са били тези на площадния натиск. Необичайно е и на площада да се съберат и работодатели, и техните работници. Времената обаче са необичайни. Ситуацията е извънредна. След затворените врати в първата година на COVID, възстановяването на икономиката дойде с извънредно високи цени на електроенергията. Телефоните ни прегряха от сигнали за фактури, които в пъти превишават стойностите от преди няколко месеца. И не, това не е обичайният стопански риск, който всеки предприемач трябва да поеме. Неговия генезис е извън това, което с грижата на добрия търговец можеш да предвидиш и да вземеш разумни мерки. През изминалата година много фирми се бореха да оцелеят и да запазят служителите си, но и търговските си партньори. Бореха се да останат и на пазари и да бъдат конкурентни. Ние знаем, че проблеми трупани с години не се решават с магическа пръчка. Ние знаем, че има много работа да се свърши тук на местно ниво, за да имаме нормални и съвременни условия на работа и пазарни отношения. Ние знаем, че който и да застане зад кормилото на държавата, ще бъде изправен пред необходимостта да взима решения в сложна обстановка и кратки срокове. Задачата не е лесна, но не е нерешима. И време за отлагане няма. Зелената сделка чука шумно на вратата ни, но ние не сме готови да отворим, защото още сме по пижама и трием съне на очи. Ако държавата ни реагира сега проактивно, а не реактивно, както обичайно, няма да се наложи да решава още по-задълбочени проблеми след няколко месеца. А ние очакваме следващите месеца да са трудни за бизнеса. Някои производства ще могат да минат към планови ремонти, други ще отложат инвестиции, трети ще намалят обемите на производството. Други обаче ще са принудени да увеличат цените на стоките и услугите, които предлагат, а на някои от тях ще се наложи да се разделят със служителите си. Ние не очакваме държавата, т.е. данъкоплатците да издържат бизнеса.
Краткосрочна финансова подкрепа обаче в рамките на следващите няколко седмици е необходима. И тази подкрепа трябва да е адекватна. И 30 до 50 лева не вършат работа. Палиативни мерки само ще отложат решаването на проблемите за по-късен етап. Затова благодарим ви, че сте тук, за да подадем ясен сигнал, че на нас ни трябват своевременни компенсации сега. Колеги, ние няма да позволим електроенергията да изяде нашите работни заплати, нито ще позволим заради скъпа електроенергия да загубим нашите работни места. Казваме не! Няма да позволиме! Нека да ни чуят, да развеем знамената! Да знаят, че българският работник е на първо място, а не електроенергията! Давам думата на Пламен Димитров, президент на КНСБ! Здравейте, приятели! Днес сме няколко хиляди на този площад. Но ако наистина няма решение в следващите няколко дни, за такова време говорим всъщност, не за месеци, не за седмици, простички решения, които ние предлагаме с бизнеса в последните 20 дни поне. Да не станаха и повече вече. Три конкретни неща. Първо, компенсации за ръста на цените на небитовите потребители от август до сега включително. 75% от разликата, пише на гърба на нашия протест, простичко сметната. Тази сметка ще трябва да я поемат или енергийните дружества, или бюджета. Второ, искаме от тук насетне механизъм, който да направи тока поносим. Тока за небитовите потребители. Ние предложихме, така как ми гледам вчера, и на президента, и на премиера на среща в Гояна. Има такъв механизъм и той не противоречи на европейските изисквания, на българските законови регламенти. Трябва регулатора да направи промяна в една наредба. И тогава тока ще падне на половина. Няма да бъде 480, а на половина поне. И всички ще отдъхнем от 1 ноември или от средата на ноември да купуваме ток на нормални цени, поне за някакъв временен период от време. И трето, искаме простичко да бъдат компенсирани всички работещи. Да бъдат компенсирани през механизмите на държавата. За растящи цени, 5% инфлация, каза НСИ, и вече кумулативна. Тя за хляба, за олиото и за много други стоки е далеч повече. Двуцифрена и продължава да расте. А от 1 януари, когато тези безумни цени за небитовите потребители се прехвърлят и върху домакинствата, тогава ще говорим за 20-30% увеличение на цената на тока и парното из домакинствата. Как тази зима ще оцелее българския бизнес, работните места в него и всички други, които ние живеем в нашата мила родина? Това е простият въпрос, който задаваме от няколко месеца и от 20-на дена, месец вече, предлагаме ясни и конкретни решения. Затова ние днес сме спокойни със съвестта си и с морала си. Да, ние продължаваме да водим преговорите и сега отиваме при премиера без никакви политически искания. Ние няма да позволим някой да не впише в каквото и да било схема и кампания. Защото исканията са ни истински автентични и почиват на здравата логика. Когато един пазар се разпада, какъвто е енергийния пазар, някой трябва да се намеси. И това е държавата. По цял свят е така. Дори когато Уолл Стрийт затваря борсата, пак държавата се намесва, за да възстанови нормалната търговия след време на нормални цени, да срещне търсенето и предлагането в един нормален пазарен вариант. Такъв какъвто в момента нямаме. Затова, скъпи колеги, скъпи приятели, днес наистина бизнеса, работещите, всички работещи в институциите, които също са потърпевши. Митко спомена тук, около 200 000 от тези потребители, които са на пазара за небитови потребители и също за свободния пазар, са училища,
болници, културни институти, обществени организации, ВИК дружества. Тук е и железопътният транспорт, тук е и градският транспорт, който ползва ток. Всичко това накрая стига до нашия джоб. Пряко там, където работим или където ще получим сметките си от началото на годината вкъщи и не пряко при всички тези услуги, които дигат своите цени. Няма как да търпим това да чакаме нещо да стане избори, да минат пред нов бюджет, да дойде. Нали така? Ще търпим ли? По-силно, не чувам! Да чуят ли вътре? Ще търпим ли това? Няма да търпим! С вашия глас, с вашата подкрепа, отиваме сега горе при господин Янев, да чуем тези предложения за решение. Ще влязат ли в Министерския съвет утре? Тъй като правителството има намерение, както каза Васко Велев, да предложи пакет от мерки, истински обаче ние искаме да са, утре на заседанието на Министерския съвет. Ако това стане, ние ще се отидем вкъщи спокойни. Ако не стане, ще дойдем тук много пъти повече в следващите дни. Успех, победа! Колеги, нека да окуражиме нашата делегация да знаят, че 3000 човека са зад тях и 3000 човека чакат положително решение да ги изпратим и да пожелаем успех!